Здравейте, аз съм Ива Жикова и отскоро съм част от екипа на Зелени Балкани. Всъщност това, което ме доведе в организацията, е интереса ми към опазването на околната среда. Това, което ми се стори изключително интересно, когато започнах работа в организацията, е всъщност, че съществуват още много други такива организации с сходни дейности за опазване на околната среда. И всъщност те не просто съществуват и ги има, а много често и работят заедно. Как се случва това нещо? Ами, когато се обединят заедно. И какво имам предвид? По-конкретно имам предвид една коалиция, наречена Коалиция за да остане природа в България. Какво представлява тя и как различните организации са станали членове или подкрепящи самата идея на коалицията, ще може да разберете в следващите епизоди. Здравейте! Казвам се Елена Стоева от екипа на Зелени Балкани. Намираме се на територията на Природен парк Врачански Балкан, едно от местата, където съвместно с нашите партньори сме допринесли за възстановяването на белоглавия лешояд. Нашата организация е създадена 1988 година, като една от първите граждански организации в страната, като от тогава работим отдадено за опазване на българската природа, което е нашата кауза. Ние сме профилирани в дейности за опазване на биологичното разнообразие, като имаме дългосрочни консервационни програми за възстановяването на различни редки или изчезнали видове. Сред най-големите ни успехи мога да посоча възстановяването на няколко изчезнали от страната видове, които са от висок консервационен статус. Сред тях са черния лешояд, белошипата ветрушка и ловния сокол, както и съвместно с нашите партньори възстановяването на белоглавия лешояд в Стара планина и в Кресненския пролом. Смеем да се похвалим, че имаме съществен принос за изграждане на националната екологична мрежа чрез обявяването на редица защитени територии, разработването на планове за управление, както и голяма заслуга за изграждане на Европейската екологична мрежа Натура 2000 в България и въобще извоюването на тази мрежа да има обхвата, който по-настоящем има в страната. През годините сме се сблъскали с много трудности, с много интереси, но сме успели да съхраним своята същност, да останем аполитични и да работим отдадено и целенасочено конкретно за нашите цели, а именно опазване и възстановяване на биоразнообразието. Работим също така за принципни ценности, които смятаме за изключително важни, като например дарителството и доброволчеството. И като цяло смятаме, че тези ценности, както и ценностите на демокрацията, са нещо, което следва да се отстоява всеки ден. Успехите сме постигнали, разбира се, не сами, а с подкрепата на хиляди български граждани, както и на стотици донори и съмишленици, както от България, така и от други страни, които са ни помогнали да допринесем по този начин за опазване на българската природа. За коалиция за да остане природа в България мога да кажа, че ние сме едни от инициаторите и създателите на тази коалиция преди повече от 15 години, като тя включва едни от най-авторитетните отговорни граждански природозащитни организации в страната, но също така и неформални граждански групи, които възникнаха спонтанно по различни казуси, като например застрояването на Националния парк Пирин, на Национален парк Рила, Иракли, Черноморието и така нататък. Ние като хора и организации сме доста различни, работим в различни сфери, много често имаме различия, спорове, а често сме в конкурентни отношения. Но това, което ни обединява, е общия ни интерес от опазване на българската природа. И всъщност ние разбрахме, че интересите от унищожаването на най-ценните природни места в частна полза са твърде големи и трудно може да им се противодейства, ако ние не сме обединили своите усилия. И по тази причина ние създадохме тази неформална коалиция, като призовахме всички български граждани, които милеят за опазването на тези ценни природни места да се присъединят към нас, като през годините успяхме да постигнем много успехи, като
допринесахме за важни промени в законодателството, от друга страна пък предотвратихме други, които щяха да бъдат в ущърб на природата. Приборихме се до голяма степен за съхраняването на националните паркове от посегателства, както и на най-ценните природни места в Черноморието. Разбира се, не навсякъде сме успели и, както казах, тези битки продължават и те са неща, които трябва ежедневно да бъдат отстоявани и да бъдат полагани усилия от цялото ни общество. Ние вярваме, че съхраняването на природата е от върховен обществен интерес, т.е. това е приоритетен въпрос, от който трябва всеки един гражданин живо да се интересува, да се вълнува и нещо повече да има активна позиция. Много често в България хората не вярват, че могат да променят нещата, чувстват се жертва на обстоятелствата, но ние не смятаме така и вярваме, че всяко едно наше действие, а също и всяко едно наше бездействие, има своето следствие и абсолютно успехите ни до момента потвърждават това и призоваваме наистина всички хора, които не просто милеят за природата, които обичат България, които искат да живеят тук, които искат децата им да живеят тук, наистина заедно да допринесем за съхраняване на природните ресурси и въобще на най-ценните природни места в България, защото те са ни необходими. Това е една огромна инвестиция за бъдещите поколения и ние заедно можем да го постигнем.